Здравейте, приятели, много добри приятели, най-добри приятели и всички, които гледате видеята ми. Вие сте отново с Ейбо, сега съм с друга шапка, с друга тениска и ще коментираме новият, последният лайв на X-Factor. Станаха много интересни неща вчера, защото имахме еуфория покрай Гришо и тениса, покрай новата мис България, покрай първия сняг, навън в момента не вали сняг, но с нощи валеше и през нощта. Но тук сега ще се коментира X-Factor, както в рубриката ми всеки път се случва. Ейбо! Лайв 5, 19 ноември, малко съм като в адвокатска кантора, но беше филмова вечер и имаше страшно много емоции и големи драми. Направо не знам какво да кажа, след като гледах X-Factor за първи път в реално време, успях да го гледам. Имах чувство, че съм се изтощил от толкова много напрежение в самото предаване, което имаше. Сега е време да го изкоментираме това. Първи бяха 4 Magic. Те бяха One Night Only, песен от която ми се повръща, защото е вече супер препията и ми е писнал да слушам такива неща. А тази песен всъщност с мисля със същото звучене беше изпята от Невена Пейкова на първия и лайв преди няколко години отново в X-Factor. Помня всичко. Значи, освен че аман от тая песен, въпреки това 4 Magic са ми на мен любимки и всъщност изпяха песента доста добре. Това, което съм написал тук, отново с Тефтера, нали, няма как. Имах отново много силна част обща, а също и по-отделно бяха доста добре. Както винаги на ниво изпях си песента, имаше енергия, на мен това ми хареса. Бяха ги облекли еднакво и мотиваше, в смисъл бяха 4 в 1 някакво. Беше някакво такова сребристо лъскаво, обаче като за филмова вечер си е съвсем на място. Имаха изтрещяващ завършек, както почти всеки път и този път го видях. Наистина ме накараха да се вълнувам по време на песента, което е най-важно за слушателя и за зрителя по-скоро. На места чух някакъв фалшив глас, но може я да съм се объркал, не знам. Музикално секатен съм, така че да. Видяха се с майките си, което беше доста мил момент. Искам да отбележа, че имам познати от балета, страхотни танцьори са, така че им пращам поздрави на тях. Мирослава, добър на страницата. Каква беше тая песен? Не знам каква беше. Пя отново нежно, отново имаше тази така наречена дума, която аз повтарям, не знам за кой път вече като каза Мирослава, но главно това виждам е хармония. И сега пак го имаше, тя пак отново се разнесе така с песента, размаха криле, препърха и въобще всичко беше като някаква приказка. И всъщност някакси така пространството се лее цялата песен, цялото звучение при нея, което тя всеки път успява да го постигне и е много ефективно. Ефектно. Не знам коя е по-точната дума, но да. Беше много красива на сцената, стоеше наистина като от филм си беше. То това беше целта, но при нея се получи. Марио и Виктория. Не! Варио и Виктория, няма да им променям аз на тях имената. Танцуваха, имаха присъствие, дори правеха поддръжки, което все пак докато пееш не е толкова лесно. Пяха енергично, този път изобщо много ми хареса. Good job и мисля, че се постараха отново за пореден път, както всеки път правят, но имаше ефект. Определено си струваха усилията и според мен нивото така при тях драстично се покачи. Ники малко трепереше, затова и гласът ти трепереше, но аз чух после няколко нейни други изпълнения в интернет, интересувам се. И видях, че тя така си пее, смисъл явно има малко цинична треска, която изиграва роля в гласа. Тя въпреки това си пееше, не спря, не се забъкна никъде, което е най-важно, така че работата си е свършена. Ева. И тая песен я знаех, много съм ограничен, болна и така се представи. Аз честно казвам също нямаше как да предположа, че е била толкова болна, ако не си го беше казала. Бе, не знам, аз не разбирам наистина хората как пеят толкова добре, как се представят може би най-добре, когато са болни. Видяхме при Вирджиния това, сега го виждаме при Ева, предишния X-Factor съм го виждал. Когато са болни, то много болни, е тогава се представят най-добре. Може би, защото се концентрират на 100%, може би, защото дават максимума от себе си. Ма като каза максимума, значи максимума, действително. И може би това, че се амбицират, аз съм болен, сега трябва да разцепа, защото, нали, смисъл, няма да ме спре нищо. И точно тогава се получава най-добре. Това, което също мога да добавя към нейните думи е, че точно така психиката наистина не само, че помага, ама наистина от нея зависи голяма част от цялото представяне. Аз съм като психолог. Милена, I See Fire, пиана е Чиран, това далеч не ми е любим изпълнител, но пък смятам, че песента е хубава и Милена я изпя добре. Гласът звучеше чисто и мелодично и сега май ще кажа отново, че за втори пореден път съм най-доволен от сценографията и от облика на сцената, когато Милена пее. Миналият път беше с чата, сега беше с това разлистване на страниците.
втори пореден път. Браво на екипа на X Factor. При Милена се получава така, не че при другите е зле, не съм казал такова нещо. Вирджиния беше на елиминация миналия път, така че сега трябваше да се стегне и тя се стегна. Дойде и в повече последните седмици, разбирам я, тя самата се разплака, когато говореше там при това на интервюто. Не беше окей, каза, че се струпа лацки много, че се чувства объркана. За пореден път виждам как любовта действа. Тя самата отбеляза как, нали, иска да продължи напред, как това е нещо, което супер много време чакава и сега нещата се обръщат върху срещу нея. Заради отношенията и с хората, заради здравето и гласа и така нататък, тя самата не може да изпе някакъв висок тон там от репетицията. Но в същото време, когато излезе на сцената, беше размазвачка. Не знам, тя всеки път, когато има някакво предизвикателство или трудност пред нея, било то, че е болна, че се разделила с приятеля си, не знам си какво. Всеки път точно в тези изпълнения тя е най-силна. Листа на Beyoncé пя, тая песен вече не знам колко пъти си е пели и честно казано не искам да я слушам повече тая песен. А и Beyoncé не искам да я слушам, но определено в устата на Вирджиния ми стои по-добре песента. И изляси всичко успешно, дори гласът излезе. Критско правилно каза, че най-ценното е творецът да преобърне емоцията в изкуство. И да, Саня правилно каза, че време беше да се разсърди. Време беше. Йоана, Йоли, ей, гордост! Трябва да напиши стихотворение по тая тема. Пя една страхотна българска песен, само тя май пя българско. Оставаме на Маргарита Хранова, която беше наскоро в Big Brother. Една българска прима икона, не знам как си изразих доста цветущо. Беше истинска, точна в пеенето, емоцията беше на лице. Мислеше си, че Заки ще е недоволен, но той беше доволен и каза стана. Върна всички назад във времето, те го казаха като машина във времето. Беше сама, тя изглеждаше много стилна, малко с по-ретровизия, но точно тематично за самата вечер и за песента е. Стана и мъчно, че Иван е напуснал, понеже са доста близки приятели. Да, това така ли, че се вижда, аз го знам, но такава е играта. Адски се вълнувам за нея и този, и миналия, и по-миналия път, и въобще всеки път. Теодор. Нещо прелетя и май е листо. Дано е листо, дано не е птица. Скандал огромен. Тук имаше страшно много драма. Не знам кой е гледал X Factor, кой не е гледал, но сигурно 20 човека ме питах след това какво е станало и каква е драмата. Ами и аз не разбрах каква е драмата, не знам за рейтинг ли беше, какво беше. Станало е така, че Теодор един път беше коментирал как Иван си е казал, че е трябвало да бъде на елиминация. И също Теодор цитирал приказката на Иван, който си взе от неговата уста. Много сложно, така заплетено цялото положение. Но аз крайна сметка наистина не схванах защо трябваше да стават такава голяма скандалджийска история от това цялото. Иван дори беше в публиката на първия ред, гледаше Теодор, Теодор на сцената се смазваше. То всъщност почна още от когато трябваше да го представят. Алекс и Мария загаднаха как сега ще стане нещо, участниците има да кажат нещо, да видим какво ще случи. И дали Теодор съжалява за думите си. Той самия го изкоментира, каза, че не съжалява, че това си били на Иван думи, че той тук е дошъл да се бори, че това е игра на оцеляване, че тук всеки е за себе си, че той иска да продължи напред, така нататък. Той излезе на сцената, представи се кофти, беше спечен, нямаше присъствие, някакъв stone face, личеше си, ето пак тая дума, личеше си, мерси, че му е напрегнато, че някакси е досън, че му е некомфортно, че не иска да пее, може би на тази сцена точно в момента, заради това тялото, което ставаше явно. И с хореографията не се получаваше. Той пееше саундтрака от приятели. I'll be there for you. Да, не е добре да пея рано сутринта и въобще по всяко време. И трябваше да е някакво парти, нали? Макар че партия ще следващата им вечер на лайв концерт, но в смисъл да, трябваше самата песен да е така. Той някакси се сви, затвори се, някакво беше механично на сцената, леко статично. Перуката беше пократителна, в смисъл не знам къде изнамериха тая перука за Теодор. И явно се опитваха да догодят образа на Чандлър ли, не знам, защото аз видях, че от танцьорите някои го бяха направили на Рос, значи трябва Теодор да бил Чандлър, чисто така като гледам. Дразнаше се на нещо, е това усещах аз, докато гледах. Беше неприятна вечер за него като цяло. Журито го наака, е така да го кажа, да бъде малко по-цивилизовано. Любо каза, че не го интересува драмите, той коментира талант, но да, не му е харесало. Това е окей. Криско го защити, каза, че личните истории са вън. Обаче всичко станало беше направо самия. Аз докато гледах се почувствах супер неудобно, стана ми некомфортно докато слушам какво се случва. И Алекс и Мария го питаха оттам, ти чувстваш ли се виновен, не се ли чувстваш виновен? Дори Саня като се вмести с това, че той трябва да запази добринката в себе си, не трябва да се позовава на това, че го ударила славата. Тук вече беше върха.
Направо беше трагедия. Така, Невена Пейкова пя. Елиминациите. Паджун Буш. Вирджиния. Първа продължи. Което си... Това си беше заслужено. Варио и Миктория. Те отново продължиха и отново се изненадах, защото аз си мислех, че ще бъдат на елиминация, не знам защо. Може би, защото се представиха добре и сега очаквах, че точно този път ще ги изкарат на елиминация, но не бяха и си продължиха и пак видях някаква изненада и в техните очи. На елиминация в крайна сметка се оказаха Теодор, естествено, очакваше след тая вечер. И очудващо Мирослава, не го очаквах това, ама... В крайна сметка малко участници със смисъл, ще има изненади и занапред още. Саня тогава ми скефи как извади една настървена нагласа от себе си Саня и каза «Ще се бием!» Беше като от филма «Смело сърце». Като пълководец се беше стрелнала напред. Беше решила, че ще смаже конкуренцията този път. Беше малко на стадион това цялото, но да, смисъл, все пак там сме на някаква арена, X-Factor. Теодор, след всичко това се озова тук, направо изтрещя, пя с Богом моя любов. С Богом моя любов. Имаше фалшиви, според мен той се беше смазал. А въобще е тежка вечер. Тръгна на едно място да пее, където не трябваше, обърка се. Нямаше присъствие, ръката му се мяткаше навсякъде. Много ъта имаше. Мирослава, Саня се разплака. Въобще беше страшно. Тя Love Song на Адел, което и отиваше, нали, естествено на Адел да пее песни. Промена самата Мира и стана малко така чувствително, публиката скандираше името и тя самата се разчувства. Чух дръзгавини, което за нея беше нещо ново. Аз съм свикнал да чувам да пее много нежно и миловидно и така нататък. Сега имаше дръзгавини. Отпадна Теодор след тая тежка вечер. Тео имаше някакъв такъв завършек. В крайна сметка смятам, че въпреки това тая вечер го направи по-силен. Според мен има какво още да покаже, има какво още да си вземе, още какво да даде, да даде. И смятам, че има да жена още успехи за напред. Криско стана без отбор, а момичетата са още всичките, така че някакъв контраст. Следващия път ще е парти вечер. Ще видим колко ще сме парти, да, но няма някакви драми, защото от парти ще стане after party killed it. Гоща е Михаела Филева. Коментирайте кой трябва да отпадне, кой не, дали трябваше Теодор да на елиминации, дали трябваше това да се случва цялото тая вечер, целият скандал, дали някой друг трябваше да на елиминации, дали Мирослава трябваше да на елиминации, той ли трябваше да отпадне Теодор, кой харесвате, кой не харесвате, споделяйте всичко долу в коментарите, очаквам да ги видя. Цъкнете камбанката, за да не я ритна. Яща селата в леген, ще се видим следващия път да коментираме лайв 6. Вие бяхте Сейбо, до скоро!